Прекратявам разискванията. Колеги, ще ви прочета проекта на решение, който ще подложа после на гласуване. Решение за оказване на военна и военно-техническа подкрепа на Украина. Народното събрание на основание член 84, точка 11 и член 86, алинея 1 от Конституцията на Република България, член 62 от Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България, член 11 от Закона за преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и на чужди въоръжени сили и решение ОВППС 2022-2245 на Съвета от 14 ноември 2022 година относно мярка за помощ по линия на Европейския механизъм за подкрепа на мира за подпомагане на украинските въоръжени сили и обучаване от военната мисия на Европейския съюз за предоставяне на помощ подкрепа на Украина с военно оборудване и платформи, предназначени за произвеждане на смъртоносна сила, реши. Точка 1. Република България предоставя на Украина военно имущество съгласно приложение номер 1 поверително, въз основа на споразумение, което да бъде ратифицирано от Народното събрание. Точка 2. Република България предоставя военно имущество в рамките на мисията на Европейския съюз за подпомагане на Украина, (SCOBY European Union Military Assistance Mission in Ukraine, EUMAMUA, съгласно приложение номер 2, поверително. Точка 3. Разрешава участие на военнослужащи от въоръжените сили на Република България в мисията на Европейския съюз за подпомагане на Украина, (SCOBY European Union Military Assistance Mission in Ukraine, EUMAMUA, с оръжие и техника за срока на мисията, както следва. А. Един щабен офицер за усилване на звеното за планиране и провеждане на военни мисии и операции на Европейския съюз в Кралство Белгия. Б. До 5 военнослужащи, (SCOBY офицери, сержанти, в многонационалното командване на Европейския съюз за общовойсково обучение в Полша и или в многонационалното командване за специализирана подготовка в Федерална република Германия. В. До 50 военнослужащи за обучение за използването на предоставено в рамките на мисията на Европейския съюз за подпомагане на Украина, (SCOBY European Union Military Assistance Mission in Ukraine-EUMAMUA), въоръжени и техника на територията на държави, членки на Европейския съюз и или в Република България. Точка 4. Разрешава пребиваването на до 60 лица от въоръжените сили на Украина за всяка календарна година за участие в модули за подготовка на бойни санитари на територията на Република България във връзка с провеждане на мисията на Европейския съюз за подпомагане на Украина, (SCOBY European Union Military Assistance Mission in Ukraine-EUMAMUA). Точка 5. Министерският съвет на Република България да предприеме необходимите действия за сключване на споразумението по точка 1 и да внесе също за ратификация. Текстове по вносител. В комисия са приети текстове за нова точка 6, както следва. Министерският съвет да продължи да предприема всички действия за оказване на последваща военна и военно-техническа подкрепа на Украина, съобразно заявената от нея необходимост и българските възможности. И точка 7. Министерският съвет да пристъпи към обновяване на ведомствените военновременни запаси на Министерството на отбраната, представляващи въоръжение и боеприпаси, чието срок на съхранение изтича до 3 години, включително и чрез замяна на лични такива с новопроизведени от държавните публични предприятия, срещу които получава новопроизведени такива на съответната равностойност. Постъпило е редакционно предложение от Екатерина Захариева в новата точка 7 да отпадне текста след държавните публични предприятия, запетайка, срещу които получава новопроизведени такива. Това е текста, предложен да отпадне. Срещу които получава новопроизведени такива. Ще подложа на гласуване първо редакционното предложение за отпадане на това изречение в точка 7, предложено от народния представител Екатерина Захариева. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували 194, за 148, против 46, въздържали се няма. Предложението е прието. Заповядайте, господин Свиленски, за процедура. Нали това беше основният мотив преди няколко седмици да гласувате това предложение за даване помощ на Украина? Да си обновиме нашите въоръжени сили. Тук министъра на отбраната това ни обясняваше. Това обяснявахте по телевизиите. Това обяснявахте на българските граждани.
И сега какво стана? Приехте едно решение, което или ще приемете, което не сте го чели, и най-важният аргумент, с който излъгахте българските граждани, българското общество и народните представители, сега отпада. И това не е ли лицемерно поведение? Хубаво, има емоции. При нас малко повече, при вас малко по-малко. Но нека бъдем откровени. Какво правиме? Тук ни разсъждавахте 2 часа парламентарно време, как българската армия ще се възползва, ще се модернизира с нови ракети, нови установки, нови снаряди. И сега всичко това отпадна. Виждате ли защо трябва да бъдете честни с българските граждани? Защо трябва, уважаеми колеги, да четеме това, което ни се предлага? 16 от 240 са го прочели. И 226 ще натиснете бутоните или като извадите 50, 176 ще натиснете за, без да знаете какво се случва зад гърба ви. Всяко натискане на този клавиш, на този бутон е съдба на държава, на български граждани, на избиратели. Мислете с главите си, уважаеми колеги. Моля за прегласуване. Ще подложа на гласуване. Преди това ще ви прочета това, което ще прегласуваме. Прегласуваме отпадането на текста, срещу които получава новопроизведени такива. Моля, режим на прегласуване. Прегласуване. Прекратете. Гласували 192, за 144, против 47, въздържали се 1. Предложението е прието. И подлагам на гласуване на решението по вносител и по комисия. Спрятите точка 6 и 7 заедно анблок. Моля, режим на гласуване. Преустановете гласуването. Гласували 195, за 148, против 46, въздържали се 1. Предложението е прието.